Ta bjava ryba. Totalno. Ne da je kipna. Страхотна бяла риба от река Марица, 62 см, дари на фанатик ларва, 3 инча, цвят 0,22, просто, вижте каква красота е. Красота. След малко идва момента и на самото пускане, тази страхотна бяла риба, която само след един месец, месец и половина, ще навлезне в размножителен период. Ей, такива риби трябва да има на река Марица, за да си правиме кефа. Вижте колко красота. Истинска красота. Имах уникалната сука да ловя тая бяла красавица, която сега след малко ще отплува обратно в реката. Охо! Айде, бягай, бягай, красавица. Бягай. Страхотно.